няма само ти да предвиждаш някакви неща за световното. Този път, знаеш ли защо сме облечени така? Не, ти избира. Аз съм ги избрал, защото в нашата игра фентази на FIFA, която играем, има една секция, която сигурно много хора не знаят. Там можеш да предвидиш кой ще стане шампиона. Определяш класирането в групата, след това 8-те най-добри, какъвто ще бъде жребия. Те се нагласят и почваш да отмяташ. Това срещу това, това срещу това, това срещу това. И аз стигнах до финал Испания, Бразилия. Бразилия с една злощастна тениска от 2014-та. Моята Тая силния загуба период. 7 на 1 от германците. Твоята е по-силна, ти пак си я цензурирал, лошо. Няма Може лошо. той да не пипаме микрофоните. Така е, започна световното, вече всички сме поудели, по цели нощи се събуждам и си проверявам телефона да видя дали моите прогнози са успели да разгадаят как ще протече матча. За сега имам 2 много точни попадения, така че очаквам и вие да давате своите прогнози под моите видеа, за да спечелите футболна тениска. Не просто много точни, а 2 точни резултата. Откриването, Мексико 2-0 и това, което мен ме разби е тотална изненада за мен до сега. Катар, Швейцария 1-1, може да кажеш каква ти беше прогноза. Тя беше много детайлна. Просто казах, че първия гол ще бъде от статично положение, а втория гол в късното полувреме, което дойде в продължението. Швейцария повежда с Дуспа през първото полувреме и 90 и някоя Катар. Аз вече заспивах, защото не издържах, честно казано. Строих едни огради с брат ми вчера, днеска продължаваме. Физическият труд изморява и заспах на този матч, но точно на гола се събудих и не можех да повярвам, че наистина матчът свършва 1-1 и си го Важен оцелила. матч за групата Катар остават, доколкото разбирам. Мисля, че това ще бъде голямо постижение. Да, първа победа на световно. Да видим. Ние говориме за братя, за работа на полето и за такива неща, но тук има едни хора, които със сигурност не са спали с нощи и са гледали мачове. Вече може би и вие сте ги гледали по някои телевизии. Аз си ги следя редовно в TikTok и в социалните мрежи. Даже си готвя по тяхна преценка. Това са Carnivore Brothers, Боби и Крис. Здравейте. Здравейте. Много ни е приятно да ви гостуваме, да поговорим малко за футбол и за други неща. Аз бях много учудена как така не са ви надушили при нашите колеги в телевизията да ви разпитат за футбол. Хем им казвате, че се занимаваш с футбол. Всъщност ти си завършил треньор по футбол в Англия, нали така? В Шотландия. Шотландия? В Шотландия, да. Учих там 3 години. Първо учих в НСА 1 година. Не ми се получи, нещо не беше моето. След което заминах за Шотландия 3 години и след това, честно ви кажа, нещата в университета, които учиш, не са толкова релевантни, така че... Дори в Шотландия. В смисъл, ти в университета учиш всякакви неща, не учиш специфично само за футбол, но аз още на първата година започнах така доброволна работа в един отбор, което те запознава с хора, отваря ти врати. По принцип там се учи 4 години, но аз на трета година взимаш бакалавър степен и вместо да учи 4-та година изцяло се посветих на футбол. Имах по 5 тренировки на ден с различни възрастови групи, деца, жени, момичета, момчета, в смисъл, какво се сети шоуин. И за тая 1 година научих сигурно колкото в 5 години в университета нямаше. Всъщност ние в Хър Фентази Лиг и ти си бил треньор на жени от чемпионшип. Да, бяха ми... Ти се прекрати всичко с футбола. Нямах нерви за повече. Тая 1 година направо ме изпи в този чемпионшип с женски отбор. И си играл също с на нашия първи гост Вики Михайлова брати, така ли е? С Жоро Михайлов, да, били сме съотборници в един отбор в Академик в София, още като играехме, като бяхме деца. Така че да, поздрави за Жорката Михайлов и за семейството. Направо така сме ги навързали тук. Сега Боби. Истината е обаче, че не от Крис, от Боби се запалих по техния канал, защото Боби беше направил страхотен репортаж. Кажи се, че Боби е по-големия пичага. Тя и Племен Шплит така казва. Кой обичаш повече, тата или Чичо? Ами Чичо. И до ден днешен това продължава да е актуално, между другото. Много готино. Вие то на мен ми беше попаднал и го пратих. Къде беше? В кой град? Благоевград. Благоевград. За Ливърпул Куба ли? Да.
Много готино Ме място. отива нещо да се разходим по центъра, моята си взема някаква чанта и гледам някакъв Ливърпул фен клуб, ама изглежда така малко все едно е прекратил, нали, затворил и идва там собственика очевидно. Вика, бе, влез, вика да ти покажа. Викам, къде да влеза, бе, човек? Влязох там, показа ми, разведаме, подарък ми даде, смисъл, страшно направено, много готино, да, много топло отношение, много яко и такива сме просто Тениска на и Юнайтед хората се Ливърпул. служили на изтривалката долу. Да, винаги. Вика, брат, виж, тук си стреш краката. Викам, няма да ходя в Благоевград. Всъщност, това ли са вашите любими отбори? Да, това са нашите любими отбори. Аз съм фен на Юнайтед, той е фен на Ливърпул. Сериозно съперничество. От малки още сме така и в нас винаги като имало дерби, като имало такива сблъсък е било много интересно. Мой кютех. Да, То е интересното, Интересни че отбори. Кютех заради Да. футбол не сме стигали, да, но... За всичко сте си друго. доста сплотени, така като гледам. Да. Що ми и къщи Партия сме близнаци, залепихте и къщите. Така че сега ще живеете заедно, ще си гледате заедно мачове. Да, правили сме си едно футболно игрище дори в градинката. 2 вратички и една топка, но кучето всеки път вземе се едно топки, кучето всеки път през вечерта, като е на двора, на сутринта топката разкъсана на тревата. Да не е Ротвайлер. Не. Американски став. Значи хора като малък, най-омразната порода ми беше Ротвайлер. Имаше тогава много такива кучета, колко топки са ни изпукали направо наистина. Да. Той нашия е много добър защитник и Да. и с него винаги трябва да имаме една-две топки резерва, защото Приключват бързо. колкото и да я Абсолютно. пипаме, той винаги я намира и не взима. Докато си говорим пак за топки в това предаване, редовно това правим, да ви покажем нашата топка, която е награда от Инсомния пица. Играйте в нашата лига. Няма да я заключваме, се оказа, защото май не можем. И си имаме лига в FIFA Fantasy. Вие играете ли Fantasy? Играехме преди, вече не толкова много, защото забравяме. Не е късно да си направите отборите, ако решите, че още една топка за кучета трябва. Сигурна съм, че някой ще спечели. Всъщност казахме, че и не е лъжа, че вие работите вечер и гледате мачове. Добър тайминг е това световно. Добре. Добър момент идва за нас, наистина. Заедно ли ги гледате? Всъщност заедно ли са ви офисите или сте в отделните къщи, когато работите? Зависи, както го усетим. Понякога, ако трябва да си починем един от друг, тотално сме разделени, ама повечето пъти гледаме заедно, да. Линкъпваме след 12 часа, приема, като си легнат жените ни, до 12-1 часа, докато те си легнат, след 12-1 часа, тогава общо взето аз отивам при него, защото има по-газарски телевизор. Направил съм си един такъв голям ТВ с така стена камена отзад да свети. Мачовете направо като седнеш, смисъл брутално се вижда. Това до твоята витрина с футболистчета. Аз съм видях вчера. Едното рафче вече е запълнено. Имам още някакви да събера, ама много вече. То примерно е 5 евра един футболист, да кажем, и то всички вече се повтарят. Имам резерви, съм ги наредил, едни те са легнали дори резервите. Това беше видеото, което ме накара вече да ви пиша навсякъде. От телевизията дойдоха там ония ден, викат, Матия, що са легни, към тия са резерви, остави ги долу. Нека лежат в тревата. Така, да. Ама забавно винаги има нещо, дето да... Какви са вашите прогнози? Време е да обсъдим как започва световното. За победител ли? Цялостно, кой как ще се представя. Имаме кой някакви, мислиш, макар ще че те спечели? големите фаворити не са играли още. Реално предстои мача на Германия сега. чакаме. Мисля, че испанците Кюрсо. много ще са силни, честно казано. Французите също така, според мен, имат голям шанс да мачкат, но мисля, че испанците ще са... Също така мисля, че има една изненада Норвегия, мисля, че много добре ще се представят и че много хора ги подценяват. Мисля, че също така ще са страшни съперници и със сигурност ще са, игран отбор, да. са препятствия за всеки един голям тим. Със сигурност моята прогноза на тази мини игра, която е в FIFA, предвижда края Норвегия-Япония. Много Да, диференшъл. ти така го беше пострила, направо ме разби. Ма да видим сега. Мисля, че стина далече. Норвегия имат доста такав обигран състав. Добре Халанд е играят там. като отбор и просто мисля, че доста така добре ще се представят. Аз Но да мислех видим. Бразилия, общо взето, защото в моя представа така имат един от най-добрите турнирни треньори. Той и Тухел, нали, Карло Анчелоти и Тухел. Но вчера Бразилия, честно казано, малко ме разочароваха. Мислих, че Аз не доста знам какво по-хубаво са ще правили играят. второто по време, защото го проспах. Добре си направил. Добре си направил. Първото по време беше много яко. 1-1 и си викаме, сега второто ще е уникално, ще влезат и смените, но не, второто беше много накъсано, играта не беше тази хубава игра. Аз му казах и преди, Бразилия според мен не е това, което бяха, в смисъл изобщо не е... Усещах, че просто не е... Но да видим, в смисъл Първи матч все пак. Аржентина, първи Аржентина матч има помня много първия добре. мач на Ги миналото отписваме толкова световно. рано. Мисъл
как играха и после какво направиха. Така че никога не знаеш на такива големи първенства, абсолютно Не никога не знаем се кога знае. ще включат на по-висока скорост. Така Аз че- имам 3 фаворита. Бразилия, Англия също винаги съм си за Англия на големи форуми, защото просто много ме кефат винаги играчите и нашата любима лига е Премиер Лиг. Следиме Премиер Лиг много. И нашата, и нашата. Да, в смисъл, То това просто ако си това е гледа лигата. футбола, няма как, нали... Със сигурност ще ви поканим пак като започне сега Висшата лига, края на... Ще чакаме с нетърпение. Тогава Като имат ще- даже тогава някой може да ви дерби мач, продължим. като има точно Юнайтед Ливърпул, тогава Супер да ще видите бъде, да. истински сблъсък. като вече запалим страстите и като влезем в играта. Сега, то интересното е, че ние виждаме голяма част от играчите на Премиер Лиг. В момента и на световното за нас е двоен празник това. Да, със Аз сигурност. споменах преди малко, че Лийдс Юнайтед имат 5 участници в от различни световни отбори. Разбира се, Швеция, Алтанака. Япония Да, Алтанака е... на първо четене, другите не могат да се Япония, замислят. да. Им 5 са. Ама сега трябва да си отворя да видя, аз съм си ги записала. Но и видях също и много хубав отбор на Франция, там е Шерки, а пък аз смятах и Улис да си вземам, защото той така, за фентазито, защото да. той наистина на приятелските мачове вкара доста голове. Хет-трик вкара, да. Да, буквално. Той е И има една да. повтаряща се фигурка, ще ти я дам. Резерва там лежи. Обещано. Падна ли се тая, дето търсите или? Броно ни е, сега аз си много исках Броно, защото Броно в момента ми е любимия футболист. И Броно ни се падна, да, много се изкефи като Той се падна. беше задължителен в фентазито. И Да, сега е в сезон. моя отбор и Да, в твоя, да, всъщност. дано да Задължителен продължи. и за фентази световното. Да, Ние още нямаме точки с тебе в тая лига. Нямаме, защото... Нашите отбори още не са играли. Ние сме с И много ние няма. диференшали. Да, Но вие имате поне фигурки. Къра 7 го чакам да се падне и да го пакна, ама не, ако някой го има, Меси го имам 3 пъти, така че... 3 месеца за един 3 Роналдо. месеца, човек. Топ оферта. А вие откъде ги взимате тези фигурки? Всъщност, Всякъде поръчва ги се. продават. Аха, Не, продават. фантастико, тия големите магазини, локалните, навсякъде ги има просто. Имаш там в Нойхам, брат ми вика, гледай тук какви фигурки съм си взел, отиваме те някакви фигурки с Останахме и футболисти. примерно някакво ресто. Викам, дай ще взема тук 2 фигурки и само ги отворих. Викам, о, това беше грешка. Директно после се върнах, имаше да кажем още 10 и жената, ма сигурен не си викам, давай ги. Ходиме с малката, имам дъщеричка, сега ще направи 2 години, отиваме в магазина и понеже аз не купувам захарни неща и такива работи, викам, тати, ела сега да видиш какво ще купа, нали, малко манипулация. Викам, тати, виж фигурките, футболистите, ела да ги отворим. И тя се отваря ги и такива, викам, давай, тати, о. Сега така говориш, ама после. Да. Да няма само без футболисти. Да. Като порасне. Жените гледат ли с вас мачовете или... Не е много, честно казано. В смисъл, гледат ни, знаят ни, моята лично жена знае. Научени са Man на отборите, United, кои знае са. нещата. Понякога път викам, аре бе, беби, кой е той? Оф, кой беше? Ама да, в смисъл, разбира се, страстта ни към Юнайтед и Ливърпул, защото тя така е най-голяма. Общо взето, честно казвам, не гледат много. Ма ние па и не държим да гледат много футбол с нас, така или иначе. А всъщност били ли сте заедно на матч в чужбина, предполагам? Аз и той ли? Или? Да. Или само по-отделно си ходите? Не, Отделно са. като А, живеех да, в бяхме, в UK, го заведох на матч на Ливърпул. На Ливърпул играха с Борусия Дортмунд. Тогава той беше малко им брат, още нямаше... Имаше 18? Да, имаше 18, защото излезахме по клубове. 19 примерно бях. И дойде ми на гости, карахме от Шотландия, отидохме до Англия, гледахме, първият ни мач беше, тук ходили сме на БГ мачове, тях не ги броиме, но да, гледахме Ливърпул заедно, гледахме го в Копа. Много яко беше, там се изкефихме. Ливърпул биха 4-0. Още Клоп беше треньор на Борусия Дортмунд, беше pre-season friendly, мисля. Пак атмосферата беше много яка. Беше много готино. Аз на Юнайтед съм ходил на мачове, но като ходя винаги падат. Ходил съм след Сър Алекс Фъргюсън ерата и до сега винаги съм ходил, винаги падаха. Чудващо, чак пак така да се очудим. Да. Трябваше да ходя миналата година, но те тогава беха пократителна форма просто. 15-ти викам, не, няма да ходя да си късам нервите и в крайна сметка добре, че не отидох, защото ще да видя още една загуба и това вече ще да ме отчая съвсем. Ние, значи, наистина сме късметли. Един път отидохме на матч и Лийдс спечелиха. Вие сте фен на Лиц? Да. Има Срещу връзка. Челси. 3 на 1. 3 на 1 Браво. на рождения ми ден. Супер. Това. И аз ходих на рождения ми ден между другото Юнайтед, но нямах подарък, честно казано. Той също беше на рождения си ден на един друг матч, в който моля нямаше се. подарък. Илия Груев, ако гледа фенове на Лиц, мога да заповядаш на подкаста на някой път. И Няма неговите да приятели ни обличат с тениски. Да. Много се кефим на Илия Груев и ние кефим се, че има такава момче, което е футболист, мъж, който представлява държавата ни в Висшата лига, който преминава през различни перипети, спечели чемпионшип в момента от началото мисля не играеш чак толкова много редовно, сега на
повече играе напоследък, което е супер За страхотно. съжаление, И- тази контузия малко го прецака, Да, защото нормално имаше нормално доста голяма възможност. Пред него залагаха. Даже той даде точно първото си интервю в Трансфер Маркет и го смятаха буквално за един от титулярите за крайните матчове. И точно тогава се случи тази небивала контузия, която го спря. А и на такова високо ниво, като се контузиш, естествено има веднага кой да те замени, кой да влезе в форма, ако играта на отбора върви трудно после да намериш място, в смисъл не е като да там някой да има бетонирано титулярно място, контузва се и давай веднага. Но дано продължава все повече и повече, защото да има повече футболисти наши в Това е по-високо футбол, ниво. това е спорта. Пък и то добро момче има характер, така че съм сигурен, че ще направи най-доброто и ще продължава да ни радва. И дай Боже все по-нагоре да върви в кариерата. Виждам, че ти носиш нещо в Да, тази връзка. имам една тениска, тук на друг футболист, който играеше в Висшата лига. Бербо! Това му е екипа, в който вкара първите си голове за Юнайтед. Бяха в Шампионската лига с синия екип. Общо взето тогава мача не го даха по телевизията и след това даха репортаж. Аз бях на, може би, 17 години. Той като играеше, нямах търпение да го гледам и първият му гол беше с странична ножица. Умрях от кеф. Наистина, Бербо, такива моменти си ми дал, че не мога да ти опиша. Бербо. Уникален, наистина Аз се уникален. кефи като ни шиеше голове, така мисъл беше приятел в същото време. Как Като просто вкарах да се радваш хетрик на такива Ливърпул, неща. бях в Америка, защото бях на бригада и то беше... Какво беше тогава? Септември, приел някое време септември и ставам, имах едно мини лаптопче, тогава гледах мача направо, като видях, че вкарах хетрик. Не си умрех от кеф. Наистина толкова много ме държеше. Представете ли си в любими ви отбор да долу да играе някой българин и то нападател, който да вкара головете. Беше много яко, защото Бербо е много голям и е много печага и се е трудил за да постигне всичко това и просто като играе някой, който е наш футболист във висшата лига на най-високо ниво, как да не се кефи? В смисъл, от който отбор да си? Това е нещо. Той не беше уникално. просто нападател, беше примерно като получи Звезда. топката да кажеш вау, оня Да, ден мисля някакъв негов клип, компилация от всичките му голове и всичките му асистенции за Юнайтед, смисъл наистина вау, просто Не само голове, той има едно брутално спиране. Мисля, че беше в Монако, дето му даваха от 50 метра, той си сложи кръка, тя му залепна. закова, да. То е едно да Скандално. беше, едно да беше. Смисъл, просто дори не е гол, в смисъл самото му отигране на терена, Пикването, хората да. си казват вау. Смисъл, Бербо, Стилян, Мартин, това си все легенди, които ние страшно много се кефим хора, където са, знаят ги навсякъде, уважават ги и дано един ден те застанат в футбола в България начело, защото съм сигурен, че направят страхотни неща, защото са се научили, видяли са на най-високо ниво как се правят работите и съм сигурен, че те няма да го правят за неща за себе си. Лично ще гледат да помогнат за развитието на футбола, защото това е истината. Хора, които са безкорисни, хора, които не гледат да има за тях си лично, а искат наистина да дадат нещо и да си предадат опита. Така че ще стискам палци, момчета. Говори се даже за Стилян Петров, че ще прави даже матча на надеждата в Бирмингам. Това са хора. Аз учих в Шотландия. Като заминах в Шотландия, защото Шотландия са Celtic Rangers, на който и казах, че съм от България. Стилян Петров, what a player, Стилян Петров, което, в смисъл, това е един атестат, колко много го обичаха там хората. И така и с Бербатов, така и с Мартин Петров. Просто това са ни трите най-големи, така, може би, звезди на нашето време. Не боря естествено легендите от преди, но специално на нашето време това са трите така най-откроящи се футболисти и ще им стискам палци да продължат да ни радват по друг начин. Интересно е, че сега се говори много за това световно като един преломен момент за смяната на по-зрелите футболисти с по-младото поколение вече. Вие имате ли такива наблюдения? Спрягат се, разбира се, имена като Ламин Ямал и въобще новата генерация футболисти и други знаем, че ще бъдат за последно в световното. То това си е цигъл, това е нещо, което е част от футбола. Младите пропиват, старите залязват, това е нещо абсолютно нормално. Ето виждате и сега в Бразилия. Неймар, в смисъл, вчера допита се, говориш някакви настъпления, но има едно клипче, където се едно така малко никой не го отразява. Това е абсолютно нормално. Така е в футбола. Идват младите лъвчета, надъхани, готови да играят, да дадат най-доброто от себе си, да се покажат на голямата сцена, докато някой човек вече, който има малко повече опит и краката като ти понатежат, колкото и да искаш да си същия футболист, то не става. Харесва ми сега, тук говорейки за младите лъвчета, че и Левски привлекоха един млад футболист, който играе в чужбина. И така доста бяха изненадана от опита, който той има. Доста от българските футболисти знаем, че самия Илия Груев е бил в школите в чужбина. Да. Те ли са всъщност бъдещето на българския футбол? Очакваме ли наистина те да се върнат, да поиграят малко в България и тогава да ни дръпнат за световно или за друг
шампионат по-голям? Аз не съм човека, който им дава съвети, но със сигурност да не се връщат. Ако играят в школите в чужбина, не мисля, че е окей да се върнат тук и да правят стъпката в България, защото деца вика, повече хора искат да избягат от България да играят в чужбина. Просто в чужбина и школите, и начина на работа. Аз като отидох в Шотландия, нещата, които учих, нещата, които му учиха от други по-опитни треньори. Моят ментор беше един човек, който движи се детско-юношеската школа на Съндърланд и е движил дълги години наред. Така стана, че работех с него постоянно, всеки ден, имах допир от него всеки ден. Мен нещата, които там ме учиха, тук треньора ми, който ми беше треньор, няма да му казвам името, той е за затвор. Той е за затвор, в смисъл и знам какви тренировки съм имал тук и знам как се провеждат едни тренировки, знам треньорите колко са самовлювани, как говорят за себе си, как викат на децата, как правят някакви неща, които нямат нищо общо с тяхната възрастова група. Това е едно такива едни треньори с едно огромно его, което само защото си треньор вече и си начал на някакви дечица, ти вече си което е скандално, наистина. Оня ден минах покрай един стадион, по една тренировка, те 20 минути седяха в центъра, пас от дясно, пас от ляво, центриране на нападатели, толкова вкара гол. И това го правиха силно така 30 минути. Децата стоят. Сигурно за 30 минути не са се изпотили, не са направили никакви спринтове. Нареждаш ги зад колно си, правиш някакви скучни неща и това е, което е. Това не е моята Това го визия. няма само в България. Като бяхме в Виена, там, понеже отворихме академия по футбол и там се развивахме, по същия начин имаше, нали, има треньори и треньори. Да. Имаше, зависи каква идеология имаш и какво разбиране имаш за играта, особено при деца. Нали, нашата реално беше, че трябва да се забавляват, трябва да се движат, трябва всяко дете да е активно. Нашата компания се казваше Love the Game. Нашата визия за футбол е общо взето, особено с по-малките деца. Ние отделяхме специално внимание на деца от 3 годишна възраст до 10 годишна възраст. И моята философия е, че те трябва просто да играят играта и да се кефат и да си тръгнат с усмивка от тренировката, защото ние сме големи хора. Кога работите вие най-добре и ние? Когато ни е забавно, когато сме стимулирани, когато ни е хубаво. А представете си едно дете да отиде на тренировка, да не се е изпотило, да е изиграл дори един мач накрая 10-15 минути, преди да се правили някакви упражнения, които дори нямат халхабер от техната възрастова група. И те да си тръгнат така разочаровани, че не са играли. Докато при нас основното беше да играят, но не просто да им фъриш една топка и да играят мач като води. Двамата сте били Да, треньори? двамата бяхме, защото аз като в смисъл научих страшно много неща в UK и като отидох в Виена, така започнахме работа в една интернационална академия, което общо взето на първия месец станах директор в нея, почнах да движа нещата и си казах защо да го правя за някой друг, като мога да го правим за нас си. Имам ноу-хауа, имах всичко и започнахме нашата академия. Общо взето моята философия, особено за толкова малки деца, е, че е много хубаво да играят и да играят различни, казва се, condition games, игри с условия, които да стимулират мисленето на децата, които да стимулират предвиждането им по терена, да докосват топката, да правят грешки. Едно дете трябва да прави грешки и да се учи, а не като направи някаква грешка, ти да седиш и какво направи ти? Прави грешки, кефи се, учи се как се играе. Това е най-хубавото нещо. И накрая децата да си тръгнат щастливи, уморени, родителите доволни. В смисъл, това е нашата философия. Така трябва да се правят нещата. Вие, когато сте били по-малки, при вас как всъщност започна тази страст, тази любов към футбола? От дядо ни. Дядо ни е човек, който Винаги ни сме запали. се кефили на футбол, винаги сме играли, винаги сме гледали, винаги сме обичали. Просто това е било винаги част от нашия живот, футбола, под една или под друга форма. Дядо ни запали по ЦСКА. Още той ме водеше на стадиона да гледам мачовете на Мизия кнежа. Дядо ми, между другото, беше голям фен на Man United, като особено Бербата, като играеше. Да. И после на финала, като не го пусна Сър Алекс Фъргюсън Бербата, дядо ми оттам тотално се промени и стана фен на Ливърпул. Дядо ми до ден днешен подкрепя Първо беше Ливърпул. солидарен с мен, после солидарен с брат ми. И дядо ми е страшен фен на Ливърпул и си ги подкрепя и си ги обича и гледаме въобще. Да, сега ще го заведем на откриването на голям ЦСКА, ще го заведем на откриването на новия стадион на ЦСКА. Обещали сме му. Защото той вече така не му се пътува толкова много да идва до София, специално за това, преди като е бил по-млад. Пали мотора, защото дядо ми от Кнежа, град Кнежа, пали мотора, тръгва, вика Крисе, дедо, пала мотора, тръгам, паркира мотора на стадиона, няма кой да ти го пипне, кой да ти открадне нещо, отиваш, оставаш мотора, гледаш мача и се прибираш на обратно. И ходил е на много мачове на ЦСКА, бил е голям фен. Но животът тогава е бил малко по-различен. Футбол е бил по-различен, естествено. Но да, той ни запали към играта. Да, кажи, извиняй. Искам да върна темата за децата, защото ми стана интересно.
от кога всъщност, на каква възраст има смисъл едно дете да се занимава така, защото годе сериозно с футбол и да тренира и кога почват да разбират. Сега ще ти кажа защо да. Ние започнахме, извинявай, с 3 годишни. Това беше най-малко. Сега от 3 годишно момче няма да, или момичета, ние тренирахме момчета и момичета, няма да очакваш да правят вау неща, но пък може да им запалиш любовта от малки. Ще ти дам веднага един пример. Даваш им топка, топката им е колата. И запали колата, слагат си кръка на топката, стартирай двигателя, напред-назад, напред-назад. Показваш им примерно един червен потник, какъв е този светофар, червен, тръгваме ли на червено? Не, дига зелен потник, ето го светофар е зелен, тръгвате. И примерно те са коли, светкавицата Макуин, колко се може по-бързо, не гледа да не се блъснат в други коли, трябва да гледат главата горе. Абсолютно всичко беше под формата на някакви различни игри, condition games и така нататък. И те особено за най-малките. Минаваше през призмата, през някакви детски, някакви други игри, просто... Дисни герои, така че те да се кефат. Кажеш им, паркирай си колата, те сядат на колата или спират колата с кръка си отгоре, а не да им кажеш, спри топката, подай. Какво ще му е интересно на едно дете да му говориш по този начин? Трябва просто да имаш правилен подход и правилно отношение и правилен език с различните възрастови групи, защото не е едно и също за всички. Това е, така мисля ми. Питам, защото моето дете в детската градина има там някакви хора, които ги тренират, някаква школа и веднъж годишно правят нещо като турнир, което е една загрявка с един матч. Миналата година беше първото такова нещо и видях едни 10 деца, 12, които те не знаят какво правят на този терен общо взето. Били са на 4-5, сега са почти на 6. Има някакъв напредък, обаче мисля, че не се работи правилно или просто тези деца не от всеки става футболист, то е ясно. Ако не ти идва отвътре... Нашата философия не беше да тренираме деца за да станат футболисти. Ако децата до 10 годишна възраст ние им запалим любовта към играта, след 10 годишна възраст, който има талант, той ще отиде на по-високо ниво, ще играе в професионални академии, ще се развива там, ще навлиза в материал. Но просто трябва, докато са малки децата, да намериш правилен подход, те наистина да харесват футбола, да ходят с желание на тренировка, да се радват, че ще играят. Оттам нататък, естествено, че не всеки ще стане професионален футболист, но всеки може да се радва на любимата игра. Всяко дете може да бъде насърчавано, да се радва, може да бъде подкрепено, може да му се даде правилната среда, в която то да се развие и да процъфти. Ако ти това го направиш и детето на 10 години реши да преследва по-професионален и висок път, да отида в хубави професионални академии, страхотно, ти си свършил добре работата. Един ден ще го видиш като футболист, ще му кажеш, здрасти, какво става? Той няма ти каже обаче. Да. Аз много съжалявам, че не съм тренирал, но съм живял в такива времена много по-скъсани от сега. Сега ясно ми е какво е било и защо не съм тренирал. И благодарение на това съм си причинявал много контузии. Аз обичах да пазя, значи тук тази ръка редовно беше посинена. Кой знае какви контузии съм си правил без да знам. Чупил се ме тук веднъж. Аз за сметка на това съм тренирал в ЦСКА, играх, бях доста малък тогава, едновременно с това, понеже аз тренирах и скокова вода, доста вече по-нататък професионално. Мисъл, винаги съм играел с големите, винаги съм играел с него и с неговите навари, смисъл аз много бях добър за възрастта си, смисъл, той може да каже, смисъл, взимаше топката, аз говорих на тренировки, че път взимаше топката от едната врата на ЦСКА, минаваше всичките, вкарваше гол и това и те всички, те му викаха стрелата, боги стрелата. Имаше такива турнирчета после, примерно, ни събираха да играем децата. Аз на турнира, примерно, ме пуска за една минута и ме изкарва в една двойна смяна и аз примерно седа и след нас, примерно, цял ден реване, че не съм играл и че мисъл, просто още от ранна детска възраст се виждаше това, че имаше си някакви фаворити, които се пускаха. Защото ми е брат, наистина той наистина беше вау, много си като играехме, аз съм 6 години по-голям от него, като играехме едно в едно нещо. Той направи, в смисъл такива неща прави с топката, че ми скриеше топката. Не направиш човек как го прави, разбираш ли? В смисъл толкова беше добър. И ето отношението, това, че не играеше, това и може би средата го смаза. Да, мисъл, не подбури тази любов към играта, която имах и това желание да продължа да се развивам професионално и да стана футболист евентуално. Както при мен, то е по друга тема, народните танци. Аз защо се отказах, за втори път го казвам, тренирам си аз всичко то. И то с големите. Аз съм бил малък тогава. 6-7 клас, репетирали сме с хора на по 30-40 години, големи мъже. Идва време за концерт и изведнъж мене ме плесват при по-малките, които са колкото брат ми 4 години по-малки. И мен това ме мачка и просто се отказах. Така е. Добре, че този подкаст да разбере, че тренирам народните. Нито много роля ми е изиграл. Нещо съм тренирал и аз. Жалко, че не е футбол, ама сега.
Нищо важното е, че ние сме запалени фенове. Наистина започва най-интересната фаза сега от световното. От тези големи фаворити, които очакваме да видим. Аржентина не сме видяли още, Португалия не сме видяли още. Нали? Не сме. Ти може да си я видяла там с твоите карти. Колко Къде уникално да би било Португалия да спечелят световното. Миналата година го спечели Меси, тази година го спечелят Португалия. много Мисля, се че би било говори за много това, да. трудно те да го спечелят Португалия. Все Защо? пак, но Аз също така мисля. не ги определям като основни фаворити. Не мисля, че ще успеят. Всъщност Но ти пък... кой каза за основен фаворит? Ами, не отбора знам. му харесва. Да, аз искам три отбора са ми фаворити, но най-ново бих желал да спечелят Англия и Португалия. Англия или Португалия, това са А моите ти? отбори. Аз съм за Хаити. Не се представяха много добре вчера. Мисля, че ще Ще взема втория точка мач от на Бразилия. Бразилия. Да, и аз си Да, мисля, има така шанс. мисля. Вчера просто малко шанс да ги спрят срещу нали, знаеш, Шотландия. Аргентина първия матч ме. Да. Така че Винаги губят така добрите отбори първите мачове и ще Англия, може би Англия. Така имам най-много фаворити от Англия и нямам търпение да видя нали, футболистите от там как биха се представили. И Англия, нещо ма. по-нестандартно, в смисъл доста хора от Англия, които се предполагаше, че са сигурни титуляри, дори няма да вземат участие в този турнир. Вчера Палмър си мисля, говорих. че беше единия, който... Да. Вчера си говорих с брат ми, викам, кои мислиш, че ще са тримата в центъра на Англия и той вика, и според мен е Деклан Райс, Коби Мейно и Джуд Белингам. Къв център, смисъл. И нападението също е доста така плашещо и всички, като се забиш в Англия, повечето футболисти са шампиони. Да, от тази този година. сезон. Нали, Хари Кейн, Рашфорд с Барселона. Всъщност да, той Харкен от Астън Вила, Букайо Сака, силно Морган Арсенал. Роджерс спечелиха трофеи с Астън Вила. Въобще, мисля така, шампионски настроени играчи и си мисля, че биха стигнали далече. И треньора им е много добър. Турнирен треньор, той спечели шела с Челси, на финал победи Гвардиола 1-0. Турнирен треньор, в смисъл мисля, че... И това Англия, малко този, много е макар че бяха доста слаби на приятелските мачове, но те не бяха и в... смело решение това, според мен, Там да беше оставиш... една жестока въртележка на Да. футболисти. Защото може да се говори всичко. Ако е правилно решение да остави примерно Кол Палмър, Трент, Хари Магуайр, други играчи, които нали, така не ги взе, нали, треньора си преценява в крайна сметка и това може да е нож в средата. Или ако се представя добре, ще кажат, И смело така нали, се говорим прави. за топки, има топки. Обаче тук. да, така е. Да. Има топки, остава е сериозни имена извън Всъщност, състава. кои каза? Ти каза... Англия и Португалия, нека се Англия спрем и на Англия и Португалия. Португалия. Тя- Мислех, че Бразилия могат да има така хубав спотен отбор, Но но се вчера малко ме Твой отбор разочароваха. мисля, че много така изпанците, не знам дали е твой отбор, но мисля, Не, че моля. те доста така добре ще се представят. Но и нещо ще... го репрезентвам, да. Испанците, но аз в силна година, 2014. Обиграни са доста, спечелиха Еврото преди 2 години. Отбора им е млад, треньора им е добър, има добра смисъл. Винаги Испания на голям Млади турнир, са, винаги, имат широк състав. Всъщност аз ви казах моите двата, Япония и Норвегия. Реално, пак повлиява. Норвегия, аз също ще подкрепям Норвегия и ще се кефа Аз мисля, наистина че на... Норвегия много ще ни изненадат. Не само заради То дори няма да Халанд. изненада, те наистина имат страшен състав, който е... Няма може да... вече във футбол толкова слаби отбори. В смисъл, за европейските отбори говорим. Европейски отбор, никой няма лесен мач с европейски отбор, може ли? Сега, оня ден гледахме Южна Африка, сега в цялото ми мнение, Шамари, еди, какво си, Да. и личи си, че е друг тип Фамозен спорт. мач. Там преди беше това. много комедийно. Друг спорт. Даже там на Червени един от картона ли бяха? Два на червени. един от червените картони те гледаха и така. Да. Да. Той пиче го му пие бати зад вратника, той седи, мене ще изгониш. Ама и съдята беше много Да. Да. Съдята го приканваха, дано да има такива съди във висшата лига. Да. Големите мелета. Интересно ще бъде, защото пък малките страни някак си много така си прокрадват, си пробиват път. Те Италия така си прокрадваха Да. на световни. Аз не мисля, че ще видим голяма изненада на това световно. Мисля, че горе-долу големите фаворити ще си настъпат. Не мисля, че ще има, както други години, до полуфинал, четвъртфинал, някакви такива по-малки държави. Може би Босна- Хаити да е сега, не знам. Босна Да, бяха, да, Босна да. бяха доста така Така е, но противодействащи. лично аз не смятам, че тази година това ще се Не, получи. те Вие- Босна и Канада, аз ги отписвам. И Това може би И Мексико и според САЩ, САЩ, който, да, мисля, който че се САЩ адаптира също по-добре ще- с времето. САЩ, тоня ден видяхте И там съм футбол спал, играха. обаче Почетино, гледах едни виждаше репортажи. почерка на Почетино, как играеха, колко динамично играеха. Ще се сетиш ти. Лют мач е бил, нали? Да, много хубаво играха, направо фърчаха по терена. бе. Се вика. Значи от трите домакина и Мексико не са лоши, Да, а да. май САЩ са най-добри. Според мен, който по-добре успя да се адаптира към условията, защото нали знаеш това да те изти после да играеш 2 часа на обяд. От тук виж 2 часа в София, каква е жега, па там слънцето, аз като бях в Америка, слънцето там е различно от нашето. В смисъл, буквално усещаш го по тотално различен начин, веднага ти изгаря кожата, мега влажно е,
морската височина е друга, така че това със сигурност... Разредение ще е въздуха, супер. разбрахме. Топката Топката върви лети. по-бързо. Дали си. Да. Разредение въздух. Това са такива едни малки детайли, които обаче на много високо ниво със сигурност оказват влияние, колкото и на нас да си мислим, че това са някакви такива малки глупости, но особено на такова високо ниво, малките детайли правят разлика. Доста стресиращо за всички отбори е това световно. Веднъж атмосферните условия, разстоянията, това, че се разкатават между няколко страни, грамотевичните бури, топката Полети, с чип, паркинг промените места. на вар. Да. Само на твоя човек май не му е проблем, на вратаря. Да, на Сузуки, заедно с Сузуки. Кой беше там? Майка му, баща Майка му му е американец. японка, баща му от Гана, той е американец. Така че той няма ядове. От всякъде е съчетал най-доброто генетично. Надявам се, всъщност всички говорят за двама основни вратари, които по фентези гледна точка ще се въртят, Фербрюген и Сузуки. Сузуки го водят бъдещето на Япония в следващите 10 години. Той е само на 23, но титулярен в момента. Ще видим. Всъщност тази вечер е матчът, 14 юни. Днес и Срещу моята Нидерландия, приятелка има рожден ден. Да, супер матч е това. Това ще е много хубаво. Да. Мисля, че това ще е един от най-хубавите матчове. Да, в 11 тази вечер, Да. заредил съм се, ще го гледам. Какво ще ядеш, докато гледаш? Взела съм си гьози. Пица? Не. Ние какво ще Пица и ядем? инсомния след нищо е 12. За по-късно, за следващия матч. За следващия матч, да. Всъщност тази вечер са само от по-ранни са тази вечер. 11 е втория. В 8 и в 11. Трябва да два. погледнем. 8 е в да. Германия и в 11. Кюрасао и след това е Германия, Япония. Кюрасао, 11 Япония, Холандия. Ние днеска няма да работим, решили сме го неделя да почиваме, така Ма че то наистина има днеска много ще е добре. мачове. Кот д'Ивуар, Еквадор от 2, от 5 с Швеция и Тунис. Казах ти го това. Сега това е идеалният ден да се направи един пица турнамент и само пици и мачове и да не ходим на работа в понеделник. Пици, ако мачове и таро. И таро. някой друг залог. Загубихте ни тук с пиците. Няма как просто. Това е единствената пица, която работи толкова късно. Инсомния, нали? Да, от 7 до 5. Просто, иначе е имало случаи, в които се прибираме след подкасти, в 11 нищо не работи и ние нищо не сме яли цял ден. Така че, освен ядеш телешките пица, или си кефтета, лягаш или гладен, това карнивор, е. или пица. И затова сме заредили стекове яйца, винаги да има и масло, така че да не... Ние също трябва да се замислим за по-сериозно зареждане на хладилника покрай това световно, защото наистина не остава време. сигурност. Едно време моя баба и дядо какво правиха? Той фризера винаги беше пълен с всичко. Да. Сега е много смешно, защото брат ми няма хладилник, реално. Аз имам, но ми дойде щупен, Да, чисто да, нов щупен. хладилник на... И сега с Няма да жена им му правя се сега лоша зареждат. реклама, защото нали, ще ми го сменят и така нататък. Ако не Ама го сменят, най-добрите уж и в смисъл дойде ми щупен хладилник. Вече 2 месеца не мога да ми се оправи, не мога да ми се смени. Хладилник, и аз... Само всичко него бухам винаги в неговия хладилник, от моята къща до оттатък, па връща и пък каквото остане пак. И той Той обикновено си идва за работи. кафе при тебе, Той така че... работи, да, аз пия кафе там, но той работи до по-късно сега тук, защото е малко по-така натиска сега в момента малко повече от мене. И примерно като си лягам, винаги вика, брат, моля те, не заключи вратата, не заключи. Той като забрави по навик, малките часове да ходи да капна 3-4 нещо. има някакъв мач и пен, примерно сме да е някакъв стек или нещо и гледам, отварям и то не може и е заключил. Директно почвам, примерно 10 пъти ще го наспам и ще му звъна, отваряй куче! Брат ми! Викам, ще се будиш децата, отваряй. Викам, няма да ти отварям, хой си легай. Вие всъщност още вече в градината не гледате мачове за сега? Не сме го... Много духа при нас. Това е, че е много духа. Чат пад времето е малко променливо, както започнем. Въздуха е разреден и там. Трябва да си става вземе студено вечерта, си става прожектор, хладно пък за момента. чершав да си сладне, чершав ми какво да такъв Чаршаф. Добре, ще си вземем чаршаф. Аз съм по-олдскул. Аналогов. Това където имате вие, където се спуска, как да, платно, чаршаф е. платно, чаршава. Чаршави щипки. Става за проектор става черша. Да. 2 в 1 даже ще стане. Но не мисля, че имам как да го измислим, па и на брат ми се тепаме толкова як да гледаме мачове вътре, че те и по принцип, като си взехме къща, приятели викат, сега ще идваме Нови хан, ще гледаме мачове. Нито един приятел не е дошъл на гости там, вика, брат, не вижте Бехме кой за е до последния Нови кръг на хан. Висшата лига, там поканихме. Не, за финала на Шила. Така ли бе, Да, за Шила поканихме финала. 6-7 души, така, викам, аре, елате на къщата, в градината ще ритаме преди това, ще се кефим едно второ. Никой не дойде. Ще нямаме никакви приятели вече ние. Ето имате нови приятели, ние ще дойде. Отивахме на за село, мачове. почнахме да ядем месо, спряхме да излизаме по барчета и такива неща, да се черпиме и каква е.
Не, приятели, ами нищо. Нали, А вие стигаме. сега като ви я направиха тази баничка там, не пица, беше пица, мисля, че майка ви... тъщата. Да, тъщата беше направила уникални пици, брутални. С квас ли беше? С квас, да, има специален уред, Това който го не прави. може да не го ядете след вашия Аз не бях на къща, така че не съм бил изкушен да пробвам. Гледаме, да, в смисъл вече толкова време го правим това нещо, че така, тренирал съм си волята и знам, че ако тръгна, в смисъл, всяка една малка загуба върху тебе ще доведе и към нова загуба и така си кажеш, аре бе, само едно парченце пица, аре бе, само тук да си хапна още едно. То не е за това, че не може. Просто ти ако лека по Може, лека няма почваш да ги правиш тия неща и така лека по лека едни такива малки загуби и се натрупват и наистина прави разлика, да кажем след 2-3 седмици и вече усещаш как си променяш навиците, усещаш как си променяш начина, който гледаш, дори на живота, на тренировките, на начина на хранене. Поне за мен така лично го усещам, че не искам да допускам загуба върху себе си, защото ако го направя, тогава ще ми се промени майндсет и ще кажа, аре, боня да го направи, сега ще хапна, нищо не ми стана, дай пак и то така си влезеш в един омагьосен кръг, който по-лесно искам да почваш избягам. да се изкушаваш като че ли и по-лесно почваш така да се пречупваш и лимита, който си сложил, да си казваш, че нали, малко не е толкова. Да. А като професионални и все пак спортисти, идвам да ви питам, този ваш режим, който е предимно на животински, базиран animal-based products, всъщност наблюдавате ли някои от футболистите професионалните да го спазват? Например, Халанд имаше нещо доста близко до вашето като хранителен режим. Халанд, доколкото знам, яде паржоли, любимото му ядене и пие сурово мляко. Нищо не му е станало, един от най-добрите нападатели в света. И вижте смисъл каква физика направи, как се промени хора, като където футболист. като пием сурово мляко, пискате, гледайте един от най-добрите футболисти в момента пие сурово мляко и не спира да изненадва. Така че не знам за какво пискате. Той е като някакъв Биг Халанд. Той е буквално си във фермата и си има сурово мляко за него, вика raw milk, суперфуд. И ние също смятаме, че е така, защото при пастеризация, преработка, доста от полезните неща умират. Ама той има бактерии, ти това ще направим, нищо ни няма на нас, нищо няма на него. Зависи от източника, има си източник и източник. Сега ако пиеш от някакво скандално място, където няма никаква хигиена и пиеш сурово мляко, трябва да си чисто луд. Зависи как са гледани животните, как са гледани кравите, козите и така нататък. Как е добито самото мляко, какви съдове е докосало преди това. Това са си много важни неща. Аз не казвам, пийте мляко, от който ви падне сурово от вимето. Директно. Но ако източника е добър, проверен с сертификати, с всичко, действайте. И може да станете втория Халанд. Със сигурност има много за какво да си говорим. Знам, че вие сте много запалени и по фитнес, и по футбол, и въобще по всякакъв активен начин. Спорт е здраве. Спорт е здраве. Това се опитваме да уча аз и моите дечица още от малки, че спорт е здраве. Точно това ще те питам, дъщерята ще я правиш ли футболистка? Дъщеря ми футболистка със сигурност няма да я прави. Няма кой в чемпионшип. Не, със сигурност не. Тя може да прави каквото си иска. Да тренира каквото си поиска, да си избира нещата, докато малкият ми със сигурност ще тренира футбол и бойни спортове. Това са двата основни спорта, които със сигурност ще държа много той да ги прави. Бойни спортове? Какви? Каквото ще да е. Могат да са смесени микс martial arts, може да е бокс, може да е борба, може да е каквото му харесва, но смятам, че е важно за едно малко момче от малко да ги прави тия неща, за да така придобие умения да се защитава, да претръпне най-малкото, което се вика. Мисля, че това в живота, особено в тук балканските държави, ще му е полезно. Важно е, да. А не е изведнъж да се окажеш техникума и за някаква глупост трима да те нокаутират. И то, нали, знаеш, като го нямаш този опит, веднага дига ти се адреналина, изтърпваш малко, крайниците вече не те слушат по този начин, докато си го практикуват това нещо, да знаеш, че да се чувства сигурен в себе си, че мога да се защитиш, ако се наложи, а не да бъде були на другите. Боби, не го питаме, той още е сватбата стяга, така че другия път ще го питаме за неговите деца. Както виж, аз възпитавам и неговите. Той възпитава моите, така че питаме. Даже на малките викам, тати, кой ще слушаш най-много? Тя вика тати и после тати, мама и вика ми кой после? Чичи. Към точно така ще го слушаш и него. Ами, един страхотен завършик на разговора. Винаги, когато си говорим за деца, е приятно и за футбол, разбира се. И за спорт. Много ви благодаря, че дойдохте специално от Нови хан. Един месец-два го оговаряме това интервю. Било едно време. Ще дам пак, като почне вижте. Задължително. Тогава ще направим едно тук подкаст дерби. Да. Ако има мач, даже ще наредиме тук малко паржолки, вие може да наредите вашата пица, ще смесим така двете хранерия, който каквото иска, кой каквото му е сладко. Така е, да. Ами важното е да сме живи и здрави и да има мачове.